Здравейте, пичо, и аз съм Преслав Тетрит Иванов и добре дошли в Пакта, мястото, където нашите мечти се сбъдват и където се учим да ходим назад, напред, но не ни се получава. Днес ще работим доста по инфраструктурата на Spawn и по-точно, помните, преди един епизод, тъй като направихме епизода с лидерите, установихме, че искаме да направим една изкуствена планина ето тук, която да се изравнява с онова равно поле ето там и да ги трансформираме в един по-гладък терен, като самата река отдолу влиза в един тунел. За цъта, естествено, взехме много дърт и този дърт сега е поставен в една позиция в нашия инвентар, от която ние много лесно можем да се домогнем до него и да го местим насам-натам, за да изравним горе-долу всичко на ето това ниво. Мисля, че това е нивото, което ще бъде най-подходящо. Хубавото на работата тук е, че чикен кукъра ще бъде зареден и ще може да поработи малко, за да навакса, защото изядахме цялото пиле, докато вчера копахме Nether Fortress-а. Аз се залавям за къртовска работа и до след манинко. И те така, уважаеми дами и господа. Един ден по-късно, след доста работа свършена и една изключително мобилизирана дружина, положихме основите на пътищата, между които Файс трябва да изгради неговите прословути лампи, които би трябвало да осветяват целия град. И също така ще се засилим към площада. Вижте какво хубаво нещо са направили колегите, докато аз стримвах. Вижте колко... това не ми харесва, някъде има кухина. Изравнихме цялото нещо, супер яко е. Ето тук са решили да отбелязват къде ще минават различните пътища, за да мога аз да ги направя. Не знам дали си спомняте, но тук имаше река. Сега вече няма река. И центъра на площада, който преди беше накриво. В смисъл, ето тук вече беше река. Така че всичко това е запълнено. Малко по малко действаме долу по пещерата, така че да изглежда горе-долу, доколкото се може естествено. Хеван изключително добре. Трябва да доизкусурим тавана, но Хеван започна да прави някакви сталакмити, сталактити и сталактони. А аз съм взел малко глоустон сега, за да осветя дъното на реката, до също като в една PTM карта. Не знам дали сте забелязали, но там абсолютно винаги дъната на реките са осветени. И това добавя изключително много живот в един иначе такъв скучноват с нищо не специален обект, като просто една подземна река, но както виждате, намираме се в пещерата и е супер готино да имаме някакво осветление по дъното на реката. Ето тази част до тука на реката, ето тази правичката, я копах аз. Не знам дали знаете, обаче реката никога няма да замръзне, ако над нея има блок. Тоест, никоя вода никога не замръзва, ако над нея има блок. Така че ето тези блокове тук, даже се надявам да успеем да ги постоплим с малко glowstone. Така че да се поразпуснат. И сега искам да огледам тъмните места и да сложа glowstone, след което ще погледнем как изглежда целият билд. Мисля, че ще изглежда много по-живо. И това е изключително важно, защото ще сложим различни детайли по тази вода, да речем. Лили падове, нещо от този сорт. Знаете, като цяло водата не е най-благоприятното място за строене на неща. Но ние въпреки... А тук защо още има... това е вечната трева. Много добре. Много силна трева. Ще я направим да изглежда изключително хубаво. Я да видим сега как е. От тук трябва да минава пътя, който ще бъде по-тесен от другите пътища, поради разбираеми причини. А доста трудно се копае сняг с тази лопата, въпреки това се справих. Мисля, че много добре с задачата. Сега ще ковнем още едно ето тук. И това lighting glitch ли? Не мога да кажа. Може би водата намалява lighting левелите доста повече, отколкото другите блокове. Има логика. Но вижте сега колко по-прозрачно е дъното на реката. Наистина доста по-живо изглежда. Това, което трябва да направим е тук да разчупим камъка по някакъв начин. Да сложим, примерно, гранит, андесайт. Ето, ще имаме грубо две мостчета. Едно мостче... Ето... Тук, мисля, че... Или даже, знаете ли, май са го предвидили да минава от тук пътя. Ага, ето така от тук, да има мостче над тази част от реката.
И пътя да продължава от ето тук насам да прави завойчета покрай реката. Според мен пътя трябва да е разграничен. А, и тук. Аха, това е толкова як ефект между другото. Това, ама почти не се вижда. Така че не смятам, че е толкова значимо, но ето тук трябва да има някакво разграничение. Второ мостче до там, което да излиза нагоре. Малко по малко този билд започва да придобива вид. Площада не е ясно дали ще има някаква конкретна геометрична форма или нещо от този сорт, но ще ето това голямо пространство тук пред спаун. Я да видим сега. Оранжевото е пътя към индустриалната зона, нали? Добре. Какво ще рече път към индустриалната зона? Това е един много добър въпрос, пичуй, на който съм сигурен, че дори най-големите Майнкрафтомове не могат да дадат отговор, тъй като аз нямам спомен ние да сме играли някога с мода Industrial Craft. Явно объркам, явно индустриална зона има. Но пътя ще цепи през тук. Не знам как ще се свързва с куб Карагьос, който е на файс, в случай, че не сте наясно. А явно индустриалната зона ще бъде в тайгата. Тук наистина има едни интересни фьорди, но какво става цялото това място тук? Знам, че Shadow Hex прави онази къщичка там, а там има нещо, което не ми е ясно какво точно е. Не сме решили какво ще направим там отгоре. И попаднах в някакъв окоп. Наистина, за какво е този окоп, не разбирам, но просто паднах в него. Сега искам да ви покажа нещо интересно, а именно кръговите движения, които ще действат като кръстовища. Начина, по който се спряхме да направим пътищата, са широки, големи пътища, поне главните пътища, които се състоят от два големи пътя, по този начин наистина стават доста широки, стават 15 блока даже на места повече широки, имат една такава естествена непринудена форма, която на мен лично ми харесва, и където се пресичат с други такива големи пътища, ще направим нещо като кръгови движения, които няма да бъдат перфектни кръгове. Ао. Но проблема тук, както можете да видите, е наличието на голям брой овце. И това, което наличието на голям брой овце прави невъзможно, е, разбира се, поставането на гравъл на тях, понеже това е само един блок дълбоко. Поради тази причина аз ще се взема с трудната задача да изкопая всичко с един блок надолу, без да убивам овцете по възможност, което мисля, че ще бъде доста сложно само по себе си. Имам предвид да го изкопая един блок надолу, а освен това трябва и да го осветя. Така че ще започна да... Ой-ой-ой, ето такива неща се притеснях. Ти овца ще бъдеш завинаги там. Това вещица ли беше? Никой не го е видял това. Понеже не успях да преместя овцете по такъв начин, по който да е спокойно да действам, и понеже под това кръгово щеше да има твърде много шум, реших да преместя колкото мога повече овце и да изям останалите. Не ме съдете за това, което направих, но то беше в доброто на всички. Нещо много странно се случва винаги в Майнкрафт, в момента часа е към 2 и винаги по това време изведнъж сървъра се пълни. Това ще бъде островчето по средата на кръговото. Сега ще го запълним с различните блокове. Благодаря на господата, които дойдоха да помогнат да го изкопаем, защото това е винаги едно много тежко тегаво занимание да се изкопават тези работи. Обаче в крайна сметка всичко идва си на място, както знаете. Това сега ще оградим вътрешния кръг с гравъл. Това е единственото, може би, не е рандом нещо. Далеч не е перфектен кръг, в смисъл идеята е да няма нищо перфектно и равно в този път. Виждаме, файт вече започва да действа. Ще видим естествено кръговото в завършения му вид. Предполагам в този сегмент, предлагам да го направим заедно, пичай. Току-що, преди известно време, не току-що свърших да стримвам. Искам да ви кажа, че беше супер яко. Обожавам да стримвам. Наистина за мен това е едно от най-яките неща, защото, примерно, ето сега правя клип. И правейки клип, аз много обичам да правя клипове, нали? Обаче няма как, няма го този досек между мен и вас.
И това е едно от нещата, които обожавам в стриминга. Точно това взаимоотношение между мен и вас. И поради тази причина съм адски щастлив. Стримвах Binding of Isaac. Направихме някакви безумни работи. Имахме един Soy Milk IPCAC рън, който не успяхме да довършим, защото умряхме. Представете си с Soy Milk IPCAC. Имахме един Undefined... Не Undefined. Missing Number рън, който също беше доста як. Него успяхме да го довършим въпреки големите трудности, които изпитахме в него. Но наистина получиха се супер яки неща. Поиграхме Isaac. Днес, отново от 8 часа можете да дойдете на моят Twitch канал. Ще играем най-вероятно... Всъщност не най-вероятно, ми ще играем в пакта. Така че заповядайте, добре дошли сте в всеки един момент. От 8 часа почвам да стримвам. Аз ще довърша пътя по кръговото и ще ви покажа горе-долу. Не горе-долу, а как изглежда. Ето горе-долу как изглежда кръговото. Идвате от пътя. Качвате се на кръговото, откривате на къде трябва да ходите, ама трябва да го покажем примерно с магарето, ето вижте. Така, качваме се на мулето, всъщност това е муле, това не е магаре. Ходите си по пътя, нали? Тъгърък, аз съм човек на несъразмерно муле. И стигате до кръговото, естествено влизате без предимство, оглеждате се наляво и когато няма други мулета, се качвате и се движите в най-вътрешната лента. Когато дойде ваш изход, се преустроявате най-отляво, най-отдясно опускате десен мигач и излизате от кръговото. Това кръгово ще има няколко изхода. Ето този, ще има един изход ето тук, който ще продължава насам. И ще има един изход ето насам към пътя, който ще се разделя към парка. И, т.е. пътя ще си продължава насам, но ще има пътечка към парка. Това е плана. Създаваме един доста така градски пейзаж. Определено лагва докато сейфа. Ето тук ще има някаква статуя или нещо, което да централизира кръговото. Това, което ми харесва наистина за това кръгово е, че не е кръг. Че личи си, че е кръгово, но не е кръгово. И това е много ценно. Поне в следвайки темата на този път. Защото по този начин ние създаваме едно добро усещане за нещата. Има ли партикъл ефекти? Имам някакви съвсем бледи партикъл ефекти, които трябва да са хейста, да. Пичи, отиваме на гости. На една позната, една близка приятелка, която живее далеч в северната тундра. На една ледена равнина между много планини. Тук се помещава Нели. Която, не знам дали сте виждали наскоро, обаче разполага с наметало. С наметало, с което аз очевидно не разполагам. И с каквото явно няма да разполагам, понеже ям овцете, които тук ще заклах. Обаче, въпреки това, ние трябва да отдадем почет на нейното наметало. И разхождайки се в базата и забелязах, че тази планина, гледана горе-долу от тук, има формата на точно едно такова наметало. Поради тази причина аз се подготвих и носи достатъчно ресурси да пресъздадам нейното наметало на лицето на тази планина и веднъж завинаги да я отбележим като планината на Нели и нейното наметало. Нека сега видим как точно ще изглежда крипър личицето, понеже не съм много сигурен как точно трябва да стане. Но това, което знам и съм сигурен, че знам, е, че трябва да се състои от черна глина. За разлика от другите работи. Имам само 8 ендър перли. Аз съм сигурен, че ще използвам поне няколко. Така че да видим как може да стане работата. Аз естествено ще аут-тапвам, за да не усъкатя по някакъв начин лицето на нашите зелени приятели, които толкова много ненавиждаме. Да, ще трябва да ендър перлвам. Примерно тук. И ако направя скока, много добре. Сега, къде съм? На стената. Много, много, много е сложно да се ориентираме от тук. Ами... Да започнем да го действаме. Секунда да видя как изглежда този Creeper Face. Смисъл, знам как изглежда Creeper Face. Цак, но нека да го видя. Основното в направата на един Creeper Face
на върха на планина е да следваме планината, защото ако не следваме правилата, нещата няма да изглеждат добре. И на мен ми е доста трудно да си представям как точно трябва да изглежда цялата работа, затова нямам търпение да погледна отдолу, да видя дали оцелваме правилно, но сега тук трябва да имаме очички, които по първоначална преценка трябва да са 4 на 4 блока. Така. О, обаче вижте, така не следваме планината. Така се прецакахме. Трябва да следваме планината винаги. Това е фундамента на този пранк. Да следваме правилата. И между другото, това е сложността при построяването му. Че не е лесно да се следва планината. Оп, ето тук сега. Така следва планината. Ами да пробваме и второто оче. Къде започваше това? Ето тук. Значи това оче трябва да започва ето тук. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две. О, свърши ми вълнат на нищо. Ще направя... свърши ми... Това на нас не ни трябва още много. Трябват ни... Ще направя 16, но съм почти сигурен, че е 8. Но да има. За всеки случай може да изкочи нещо. Така. А колко направих? Направих само... 1, 2, 3 реда. Това е третия ред. 1, 2, 3. 4. И... Момент. Този ред е по-нисък. Трябва да е тук. 1, 2, 3, 4. Точно така. И сега 1, 2, 3, 4. Да погледнем дали сега това изглежда като Creeper Face. Горе-долу там. Защото ако не изглежда като Creeper Face... Не. Така както си го представях. Но е Creeper Face. Сега ще се опитам да го поправя малко. Може би да го поизправя въпреки всичко. В началото се чудех дали не е прекалено плоско. Обаче в крайна сметка прекалено плоско няма. Време е да направим стаковете червен клей, който ни е необходим. И разбира се стаковете розов клей, който ни е необходим. За да довършим това изящно нещо. Хубавото е, че розовото и червеното изглеждат по почти един и същия начин, когато става въпрос за Hardened Clay. И това ни позволява дори да си играем с светлоценки и така нататък. Което според... А, не ли? Ако гледаш това, освети си базата. Смисъл, има мобове навсякъде. Наистина, адски много мобове. По-зле от базата на брат ми. По-зле е. Сега да се върнем към цялата работа. Реално, розовия клей ще започнем да строим отдолу нагоре поради явни причини. Искаме някъде около 16 блока, може би, да вземаме, може би, малко повече. Не съм сигурен, то ще си покаже. Но важното е розовия клей да е в предимно долната част на билда. Тоест, ако искаме да започнем от... Ето тук. Започваме да редим розовия клей. Макар, че не, то няма да е съвсем в краищата. Ай, трябва да е една идея по-нагоре. Значи тук ще е хубаво да започнем с червения клей, който ще бъде основния блок в цялата схема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тук още продължава окото 12, 13, 14, 15, 16 блока. Да речем нещо такова, сега можем да ги изравним като височина и да видим какво представлява цялата схема. Всъщност бая трябва да ги изравним като височина. Но естествено трябва да следват планината, това е много важно. Не трябва да не следват планината. Чудно ми е, ако те са така криви и путно следват планината, а самия крив профейс е малко по-прав. Дали ще седи зле? Надявам се да не седи зле, защото доста трудно се работи така в суровия Майнкрафт терен. Би трябвало да не изглежда чак толкова зле, си представям.
смисъл, погледнато отгоре, би трябвало еднаквите цветове до голяма степен да се сливат. Ама ние нямаме чак толкова много червено. Ще трябва да си отсветим още, аз съм сигурен. Знаех си, че ще трябва да отсветим още. Би трябвало да се сливат до голяма степен още колко от два блока. Дайте ги. Да ги доизкараме тези два блока. Тук трябва да са тук, тук трябва да са тук. И да видим дали изглежда добре това относително, защото няма как да изглежда добре от първия път, когато не го виждам върху какво работя. Да, не изглежда зле, просто трябва да пуснем на металото и отдолу да е равно, не само отгоре. И със сигурност ще трябва да покрием онази част там, защото това също следва терена. Да, ми тук има различни части, които трябва да покрием. Ми пича, аз си подействам малко извън кадър, за да мога спокойно да си гледам какво правя, да покрием различните части. Най-вероятно ще трябва да ходя да нафарма и червени цветенца, тъй като гледам за дълбочината на проекта, но бих желал да го позавърша и да ви покажа как изглежда Creeper Face-а. О, пичо, вижте какво намерих! О, от кога търся такъв? Full Diamond Gear зомби! Да, сега трябва промяна в плана. Трябва да го спасим. И да го закараме някъде и най-вече да не го взривяват крипъри. Сега трябва да го ескортираме супер внимателно. Трябва да го опазим. О, мама му стара. Окей, взе нещо от земята. О, има инвентар. Пичо. Не. Добре, гасни. Изгаси се. О, Full Diamond Gear зомби. Найс, сега трябва да го закараме някъде. Трябва да го закараме до спаун. Това е плана. Така, но без да целим Diamond Gear зомбито. То е супер ценно. От кога не бях намирал Diamond Gear зомби? Или каквото и да е. Уха. Много съм доволен. Здравей, Diamond Gear зомби. Ти ще бъдеш най-добрият ми приятел. Мисля, че шанса за Full Diamond Gear, каквото и да е, е под 4%. Глупости 4... 0.4%. Не, скелет не ми цели! Глупавото... О, ще трябва хвърлям Instant Damage Potion по него. Да, ще трябва. Идвай, зомби. Ама, още е, че сме по средата на нощта. И... не съм много приятелски настроени към теб. Хубавото е, че те ще изгорят, а ти не. Лошото е, че аз се изгубих. Знам, че трябва да хода към минус 250, което са 650 блока на там. И към плюс 100, което са 850 блока. Не. Ти няма да пипаш Full Diamond Gear зомбито. То е мое! Вау! Това да доведем Diamond Gear зомбито се оказва доста по-сложно. Вижте всички тези лопати срещу нас. Очевидно това е царя зомби. И той не трябва да бъде пускан никъде. Вау. Това е толкова яко. Уха. Много съм доволен. Даже бутушките и каската са енчантнати. Една част от мен много иска да го убие. Обаче друга част от мен знае, че... това ти е... Мисъл, мога да дам на зомби. Ако не можеше да носи неща, щях да го убия, естествено. Но... О, не. Но предвид факта, че... Лошото е, че... нещо, което брат ми напомни току-що. Каската ще се щупи. Ако стои навън през деня. Защото всеки път, когато зомбито трябва да поеме... Ама той ще щупи вратата. Трябва да го хвана в капан някъде. На закрито. Може би в къщичката на Нели. То просто трябва да има покрив над главата, така че всичко е окей. Нели, знам, че къщата ти е затворена, но ти нося ти дар. Освен дара, който бях предвидил да ти донеса, ти нося много ценен дар. Едно зомби, което ще реши съдбата на света. Едно зомби, което ще реши съдбата на света. Сега трябва да се махна.
Но пък не го убивам, защото може да не ми даде нищо. Добре, ще оставим табелка на Нели, в която ѝ обясняваме за това зомби, освен за на металото. Не съм сигурен, обаче май в крайна сметка Нели е изпуснала на металото си. А не където трябва, ей той е паднал на планината. Мисля, че трябва да я уведомя с един брой знак. Нели, на металото ти е паднал върху планината. Казвайте отрит, а сега да заведем този господин на спаун, защото това е неговата съдба. Той да бъде на спаун, в стъклен похлопак или леден похлопак, в зависимост от ситуацията. В момента с Тинвей минаваме ескорт квест. Опитваме се да закараме зомбито невредимо до спаун, като проправяме неговия път и жертваме собствените си изядници, за да може то да достигне качествено и безопасно до целта. Наистина този епизод се оказа доста по-ползотворен, отколкото първоначално очаквах. Благодарение на това зомби, което дори не знам как ще се казва. Как ще се казва зомби? Вижте това зомби, колко е грозно. О, не. Ой. О, ескорт квеста стана твърде труден. Добре, с Нилуей помагат криперите. Много внимателно чери пикваме зомбитата. О, за една бройка. Нямаме никаква идея на колко кръв е зомбито. Така че ескорт квеста ни е по-труден от обикновеното. Не знаем на колко кръв е таргета. Можем просто да предполагаме. Знаем едно нещо за него със сигурност. Целта е доста добре бронирана. И това ни дава известно предимство. А вече... О, не, в момента това е опасно място. Трябва да пазим зомбито тук. И да убием този пак. Изключителна драма е. Дали ще успеем да го закараме малко по малко, но ще започва да привършва. Но ние сме сигурни, че зомбито ще бъде ескортирано. Това зомби ще се казва... Това трябва да е някой. В смисъл, това трябва да е някой, който е бил. Стимуи. Знаят, че вече сме в сейф зоната. Казва GG той. GG наистина. О, ще го сложим долу в склада, знаете ли? О, не, лагва. Уй, как спринтна. Много, много добро зомби. Не. Айде сега, качи се. Можеш. Браво. Умене. Не губи агро. Гониш мен, Steamway не ти е враг. Там хол отвътре изглежда празен. Като повечето предполагам там холове на света. Давай. Ще се справиш. Вярвам в твоите възможности. Трябва ми слаб някъде. Така, сега. Къде можем да му отделим местенце? Честно казано, не знам. Ама майче е тук при Enchanting Table, ще бъде най-добре. Така, още веднъж. Айде, ла. Бум, добре, така, хванахме го. Сега трябва да го заключим внимателно и всичко ще бъде перфектно. Пичо, и това ще бъде новия дом на нашето зомби. Искам да предложите име за него. Кажете как се казва, това ще бъде края на епизода. Искам само да ви пусна накрая едно клипче, което записахме с Файс преди няколко дни. Надявам се да ви е харесал Лайкерино, за Пранкерино и за Зомбирино, което ще кръстим по някакъв интересен предложен от вас начин. И до скоро. Ме! Е, скочи ли? Без да искам. Е, няма лошо. Файс току-що каза, ай дай да проверим този равин. Става въпрос за миналия равин, може някой спаунърче да се показва. И гледаш, приятеля зомби. И последващия равин. Бам. Добре, кой чест си избираш? Е този. Вече си избрал. Ооо, книга човек. Ооо, каква? И със Unbreaking 3, други енчик. Да, бе. Уп, обаче книгата е Unbreaking 3. Да, чакай, аз да сложите две неща, които взех. Какъв е други енчант? Виж, ето слагаме в чест. Бейнаф Утрупоц. Бейнаф Афолтърц. Unbreaking си заслужа. Ще чупим ли спаунера за XP? Не. Сърце не ми дава. Mm-hmm. Но е готино равинче. Между другото... Цъкам един скриншот. За пръв път виждам
така се подава спамър в правин. Но на мене ми се случва много пъти. So, може би, защото никога не ми се случва и не съм търсил. И съм похабил много такива възможности. Ах ти, тези ендерперли. А, и метна, къде си? Не, нищо, аз се качих почта.